Ами, първо, откриваш коя е търсената от нас 5-буквена дума. Второ, ставаш 10 обадил се на 1880 или пък на 0955 880. Трето, правиш такива дълги плитки като моите. Не ти е необходимо. Седиш и чакаш близко до телефона. Не се отдалечавай в никакъв случай от него, защото съвсем скоро, след 3 минути може той да извъни и ти да си човека, който ще включим на живо в АО къщата. Ти да си човека, който ще изпробва късмета си и ще има уникалният шанс да спечели 500 лева. Да. 500 лева. Това е наградата, за която играеш. Мисли, какво трябва да направиш? 1880, много бързо, това е твоят номер, не го забрави, защото на този номер имаш уникалният шанс да станеш 10 и да влезеш в VIP списъка на АО къщата и оттам само така, тук с едно пръстче да бъдеш изтеглен и да спечелиш сумата от 500 лева. Тук и сега на живо в АО къщата. Кой е верният отговор? Коя е търсената от нас 5-буквена дума? Мисли, не е сложно, казах ти. Не се заблуждавай, това са твоите пари. Откъдето да го погледнеш, така или иначе, ти играеш за тази невероятна сума, за тази невероятна награда от 500 лева. Да. 500 лева. Да, 500 лева. Ако не вярваш, мога да ги преброя пред теб. 100. 200. 300. 400. 500. Да, това е истината. Имаш минута и 30 секунди. Мисли, какво се случва? Събуди ли се? Не си лягал! А какво чакаш и не си станал 10 или 18-80? Нямаш време, човече, разбираш ли? Може би някой, който е много близко до теб, също пуска SMS-и, тайно, без да го видиш. Или става 10 от другата стая. Ждрапа с зъби и ногти да вземе 500 лева. А дали ще ги сподели с теб? Дали пък няма нещо да те излъже? Дали свекърва ти не ти мисли някой гаден номер с спечелването на тези 500 лева и изобщо няма да ги усетиш? Ама като ти казвам изобщо, наистина. Затова я спръгни своите сили и умения и стани 10 на един от двата телефона. Кажи ми, коя е търсената от нас 5-буквена дума? И ти си човека, който може да грабне 500 лева. Мисли, коя е тази дума от 5 букви? Вярно, че виждаш 6, но търсената от нас дума е само от 5. Тя е написана в моята таблица. И не ми казвай, че това толкова много те затруднява, защото нямаш време. Колко? 15 секунди! Дори нямам време да ти подсказвам, защото имаш колко? 9, Всичко ще свърши след по-малко 5 секунди. А ти какво ще правиш това време? Сега ще разбере. Ало, добър вечер. Добър вечер. Много ми е приятно да ви чуя. Как се казвате и откъде сте? Олова от Мало Конаре. Хайде, стискам ви палци. Кой е верният отговор? Камък. Камък. Как камък? Къде има Как се пише камък? Съжалявам. Пробвайте отново. А ние продължаваме натам. Това ме уби. И 600 лева е наградата, за която играете от този момент нататък. И хора, искам да бъдете малко по-внимателни. Гледайте се по-внимателно върху това, което ви предлагаме. Как се пише камък? Нашата зрителка май не беше обърнала достатъчно голямо внимание на буквите. Сега съм сигурна, че горчиво съжалява, че всъщност не се е вгледала толкова внимателно. Камък не се пише с А. Всички знаем. Поне не с 2А. Вярно е. 600 лева обаче награда, с която продължавате. Само преди секунди играхте за 500 лева. Вече увеличих сумата ви с 100 лева и вие играете от този момент нататък на живо в студиото на АО къщата за сумата от
лева! Точно така! Да, тук и сега играете за 600 лева. Искам малко по-внимателно да се вгледате в играта. Да не ми казвате камък, защото това е грешен отговор. Как се пише камък? Хайде, 600 лева! Обади се сега на 1880 или пък на 0955 880. Не мога да повярвам, че за толкова лесна игра получих първи за сега грешен отговор. Надявам се, че повече грешки не могат да се получат. Казахме, че камък е грешен отговор. Нека бъдем малко по-внимателни, нека